А за Боко. Днес имам рожден. Чувствувай се поканен. Твой Чоко. Клак. Рожден ден. Не го е срам. Преди 1 година също имаше рожден ден. Значи този Чоко има 2 рождени дни, а аз само 1. Ще видим тази работа. Кой звъни? Аз. Какво обичате? Мандарини. Тук не е магазин за плодове. Тук живее щъркелът Чоко. Чоко, извинявай, не те познах. Честит рожден ден. Заповядай. Чудесна миризма на сяра и бертолетова сол. Заповядайте. Охо, здравей, Боко! Мене ли търсиш? Да, честит рожден ден, Чоко. Носех ти букет, но той, кой знае защо, експлодира. Чоко, този тук твой приятел ли е? Това е моят домашен робот, Робоко. Робот ли? И какво може да върши? Влез и ще видиш. Клак, това всичкото за нас ли е, Чоко? Естествено. Чудесен робот имаш, Чоко. Клак, какво иска този? Така е програмиран. Не позволява да се яде с немити ръце. Ама че глупости. Помощ! Помощ! Чоко! Чоко, спаси ме! Къде ме води този? В банята да се измиеш. Помощ! Ще умра! Аз имам вродена непоносимост към сапуна и водата. Робоко, къде е Боко? Мие се. Сега е твоя ред. Аз съм се мил. Няма значение. Аз съм тук, за да те измия. Робоко, какво ти стана? Сега да те изтискам ли от водата или ще започнеш да ядеш? Ами... Не, мисля, че е време да се нахраня и аз. Помощ! Този робот полудя! Опътване. Ако домашният робот започне да прави глупости и бели, значи акумулатора му е изтощен. В такъв случай включете кабела му
в контакта и го заредете с електрически ток. Ясно? Помощ, Чоко! Олилей! Къде си, Боко? Майчице, този ток много буде. Вече няма да се правя на робот. Вече ще бъда добър. Ти ли си бил, Боко? Аз... А къде е моят робот? Там. Извинете, моля, не влизайте, защото съм гол. Честит рожден ден, Чоко! Аз не съм Чоко, аз съм Боко. Извинявай, нали знаеш, че имам 16 диоптъра късогледство с астигматизъм, далтонизъм и догматизъм. Това си било ти, моето скъпо орле. Леле, този пак ще започне с уроците по летене. Този път не позна детето ми. Днес няма аз да те уча да летиш. Аз съм робота Орлеан и сега ще те науча да летиш по-добре от татко си, малко орленце.